Да, какво свежо спокойствие има тук вътре. И се въздъхнала. Сетила се за майка си, която мислила, че дете толкова ще бъде. Сетила се за баща си, който толкова часо беше трябвало да се върне от труда, защото било събота. Не мога да ги оставя си. Много ме обичат. Този път ще се върна на земята. Като блъснала с ръце и крака, успяла да отвори врата достатъчно да изскочи На повърхността на водата. колко сте момчето с ударани хубавите сирени. Момчето с паралежите вече било далеч. Алиса не разказала